Привет на всички, които сте с нас. Толкова се радвам, че сме заедно събрани онлайн. Благодарим на Бог за технологията, чрез която можем да общуваме. Приветствам всички, които ни гледате от където и да е, от България и от света. Бъдете благословени и се молим това, което Бог прави в сърцата ни като църква да в България, да докосне и ваше живот, да промени и вашия живот. И тази неделя искам да започна и да споделя с вас Едно ново послание, което говори за това, което Бог иска да бъдем като Негови деца. И, както знаете, започнахме 2021 година с 21 дни на пост и молитва, и а, по този начин просто не искахме да заявим пред Бог, че ние сме зависими. От Него, че ние разчитаме на Бог, че ние не разчитаме на Себе Си, ние не разчитаме на това, какво имаме или какво можем или какво знаем, но ние казваме, Господи, ние изцяло зависим от Теб. И искам да поздравя всички вас, които а, сте включени в този пост. Поздравявам всички, които постите за всички тези 21 дни. Поздравления, стигнахте до ден 14. Остават ни още 7 дни. И едно мото, което имаме като църква е Първо се моли. Първо се моли. В Юю, 12 глава, не 12 глава, извинявайте. Юю, 2 глава, 12 стих. Бог казва едни думи към нас. И той казва така. Но казва Господ, даже и сега, обърнете се към мен с цялото си сърце, с пост, плач и ридание. И, и точно това правим в тези 21 дни. Ние смиряваме себе си пред Бог приближаваме се до Него, покаяваме се за грехове, които имаме в живота си, искаме волята Му, обръщаме се към Него и ако се върнем към Него, Той ни обещава нещо в 25 стих. Той казва: И ще ви върна годините, които изпояде скакалеца, червия, бръмбара и гасеницата. И знам, че 22, 2020 година беше година, в която сякаш много неща ни бяха отнети, изпоядени. Много хора бяха обесърчени. Други преживяха болести, други загубиха дори близки. И е толкова насърчително, че дори да се отдалечим от Бог, Той няма да ни изрита, Той няма да ни изгоди. Напротив, Той отново ни дава шанс. И ако ние се върнем при Него, ако ние го направим, Той ще ни покаже милост. И затова е много важно, когато постим, най-вече да постим душевно, т.е. да спрем приема на неща, които замърсяват а, ума ни, сърцата ни. Да спрем приема на медии, може би на социални медии а, или пък светска музика. Нямате си представа колко голяма полза бихме имали, ако го направим. Вместо постоянно да се взираме в Фейсбук и Инстаграм, да започнем да се взираме повече в Библията и в лицето на Бог. Амин. Така че, а, дори а, да не си се въвлякал в този пост, остават и 7 дни, в които можеш да го направиш. И просто избери начин, по който можеш да постиш. Особено ако постиш от храна, нали, и без това рождествените, новогодишните празници са пълни с храна и се качваме по някой излишен килограм. Така че какво по-хубаво от това да постиш известно време и да влезеш в физическа форма, нали? Обаче просто е, много, просто е много, повече от гладуване. То не е просто диета, защото, приятели, диетата променя начина по който изглеждаш. Обаче поста променя начина по който гледаш. Диетата променя начина по който изглеждаш, но поста променя начина по който гледаш, начина по който виждаш себе си, начина по който гледаш света около себе си, перспективата ти, обстоятелствата ти. Ще видиш всичко по различен начин. И днес искам да започнем с един стих от Матей, 16 глава, 18 стих. И, и там Исус Христос казва едни известни думи и той казва: Аз ще изградя моята църква. Аз ще изградя моята църква. И винаги го казваме и ще продължа да го повтарям, че християнският живот не е солово изпълнение. То винаги е било предназначено да бъде в контекста на общество. И това общество се нарича църквата. Затова Исус казва, че ще изгради тази църква, ще се върне за тази църква. И, и стиха продължава и казва, и портите на Ада няма да не делеят на църквата. Портите на Ада няма да наделеят на църквата. Вижте, Исус Христос обича църквата си и я приема много лично. И ние градим църква, която искаме да, бъдем, да бъде Божия църква. Дори ако трябва да се изразя по-точно, трябва да кажа, че Бог гради църквата си чрез нас. И затова ние се стремим това, което правим и начина по който го правим, да не бъде просто човешка идея, а да е проекция на Божието сърце на земята. Ние искаме да отразяваме природата на Бог във всичко, което правим. И е много важно да сме наясно какво ни отличава като църква, какво ни прави уникално от всичко друго в този свят. И, и нямам предвид само нашата църква, но като Христова църква. Защото ние изграждаме църква, която да помага на хората да изграждат взаимоотношения с Бог, вместо някакви религиозни обряди или традиции. Ние изграждаме църква, където живота за Бог не е някакво тежко задължение, а е наслада. И искаме хората да са толкова развълнувани, да идват, защото, защото знаят, че когато дойдат ще намерят Бог. И искаме всичко, което правим, във всичко, което правим, Бог да е център. И преди време бях разказал една история за възрастна жена, която отишла пред пастора си след неделното събиране. И била така малко намръщена и му казала, пасторе искам да ти кажа какво не харесвам в тази църква. И разбира се, пастор бил мил, въпреки че изобщо не му се искал да слуша оплакванията на тази жена, но се усмихнал и тя му казала, и всъщност пастор не знаел, че тя си прави шега с него, но тя му казала, искам да ти кажа какво не ми харесва. Това, което не ми харесва в тази църква, е, че трябва да чакам цели 6 дни, за да дойдем отново в неделя и да се съберем пак заедно и пастор е казал, повече не да се шегуваш така с мен. Но, но и я е попитал, кажи ми, какво толкова ти харесва в църквата ни? И тя му казала, знаеш ли, пасторе, за мен тази църква е като глътка свеж въздух. Да бъда на църква, да се събере, нали, аз знам, че са църквата, но да се съберем и с другите Божии деца и да се съберем като църква, за мен е най-голямата радост през седмицата. И знаете ли, приятели, мечтата ми е а, църквата ни да е такава. Църквата ни да е място и да са хора, които нямат търпение да се съберат заедно. Църквата да е място, което не можем да дочакаме, да, не, да е време, което не може да дочакаме да, да дойде да се съберем отново. И, и мечтата ми е също и да направим четенето на Библията така, а, да направим молитвата така, да направим служенето така, хората да нямат търпение да го направят, да, да направим помагането на другите. По този начин, даването, да нямаме търпение да даваме, хвалението и поклонението, да не е някаква, някаква тежест, да не е задължение, а да бъде наслада, защото живота с Бог е предназначен да бъде наслада. И да нямаме търпение да се съберем като църква, да нямаме търпение да се молим, да нямаме търпение да хвалим Боги и не само в неделя на служба, но винаги, всеки ден от нашия живот, живота ни с Бог да е едно такова вълнение. Защото знам, че има хора, за които ходенето на църквата и въобще християнския живот не е нещо приятно. И, и, нали се спомняте стиха, в който Давид казва «Зарадвах се, когато ми казаха да отидем в дома на Господа». Но за някои хора този стих звучи по-скоро «Натъжих се, когато ми казаха да отидем в дома на Господа» или «Разочаровах се, когато ми казаха да отидем в дома на Господа». А, защото за тях това е тежест, това е задължение. Та, какво е нужно, за да изградим такава църква? Какво е нужно, за да изградим църква, в която християнският живот да не е задължение, а да бъде вълнение? И аз мисля, че това, което е нужно, е да бъдем огнени. Да бъдем. Огнена църква и нашата църква е огнена църква, защото знам, че повечето хора, нали не претендирам да кажа 100%, но, но знам, че хората, които са около мен в нашата църква, те са огнени, те горят за Бог, те нямат търпение да се съберем като тяло Христово. И това е църквата, която изграждаме. Огнена църква. И затова съм му заглавил а, тази серия от проповеди. Огнени. Защото в Библията Исус говори, че ще има поколение, което ще изгуби огнеността си. За Бог. В Матей 15 глава от 8 до 9 стих се казва: Тези хора ме почитат само на думи, но сърцата им няма място за мен. Няма никакъв смисъл да ми се покланят, щом това, което получават, са само измислени от хората правила. Тоест, в тези хора няма никакъв план. Те не се наслаждават на взаимоотношението си с мен, казва Господ. Просто, просто правят каквото са им казали другите хора. Просто следват някакви традиции. Приятели, църквата никога не е била предназначена да е скучна. А, църквата е предназнач... не е предназначена да нямаш търпение да приключи събирането и да кажеш, вече не издържам, кога ще свърши. Има толкова много неща в живота, за които сме огнени, нали? За които сме емоционални. Примерно, когато играе любимия ви отбор, виждал съм ви колко сте огнени, когато любимия ви отбор печели, нали? А когато дойдем в неделя, всички сме толкова, а, нали, някои хора, си мисля, че трябва да сме тихи, трябва да сме обрани от към емоции, даже не емоционални. Обаче Библията не ни дава такава представа за християнския живот и за църквата. Същност, вижте какво ни се казва в Римляни 12 глава, 11 стих. Казва се, не бъдете мързеливи в усърдието и служете на Бог с пламенен дух. Чухте ли? Да бъдем усърни и да служим с пламенен дух. Понякога идваме на църквата и хвалим Бог много мързеливо, нали? Оглеждаш се и виждаш хората така хвалят Бог, сякаш ов сега това ли трябва да правим, нали, едва си отварям устата, а, а, едва се помръдвам от мястото си. А, и, и по този начин ние представяме Бог и християнството по много неправилен начин. Същност, направих едно кратко проучване и гръцката дума, която се използва за пламенен, означава горещо кипяща, вряща вода. Както когато ври водата и, и дори има пяна, точно това означава думата пламенен, която е използвана в гръцкия текст, когато е писан писана Новия завет. И вярата в Бог е едно от най-вълнуващите и огнени неща в живота. И аз се моля тази неделя Бог да запалва много от вас, да запалва този огън, защото 2020 година за много от вас е била година, в която пламенността ви е била огасена. Но се моля Божия вятър тази вечер да разпали огъня на Бога в сърцата ни, защото не може да продължим 2021 година, пълни с апатия, да сме намръщени. Приятели, трябва да започнем годината си, пълни с вълнение, пълни с огън, пълни с живот. Ще каже ли някой Амин? Не можем да живеем а, в тази година с а, лошите спомени от 2020. -та. Ние започваме тази година с нов огън, разпалени от Божия дух, защото имаме важна мисия в този свят. Амин! И, и много, хора, много хора имат грешно разбиране за личността на Исус Христос. И, и виждаме го грешно представен по филмите, рисунките, иконите и в медиите. В повечето филми Исус изглежда като недохранен изпит, спит. Някакъв депресираната жен. И, и много от рисунките, които виждаме или иконите, които се изобразяват, Исус прилича по-скоро на жена, нали? пръстите му са така накривени. Обаче, Исус не е изглеждал по този начин. Четем в Евангелията, че децата, му с, децата са се тълпяли да седнат в скута му. И, и даже толкова са се тълпяли, че учениците се опитвали да ги спрат, за да не притесняват Исус. И, и знаете ли какъв тип човек трябва да си, че да си магнит за децата? Определено не може да си някой спит или депресиран човек, по-скоро трябва да си Исус явно е бил веселяк, той е бил а, а, засмян, шеговит човек, нали? сигурно представям си в моята фантазия работи, сигурно е имал бомбони в джубовите си като са идвали децата и той ме раздавал до бомбони. Бил е забавен, пълен с живот, пълен с плам, с огън и, и има една история в Йоан 2 глава, която много хора не харесват, но тя описва какъв е бил темперамента на Исус. Исус един ден отива в храма и вижда, че са превърнали а, храма, църквата в нещо, което не е била предвидена да бъде. Бог никой не е създавал храм, който да изглежда по начина, по който изглеждал в този епизод от историята на Исус. Исус влиза там и вижда как се върти на честна търговия, обменяли се пари и тогава Исус си прави камшик. Той е бил огнен човек. Той не се е свил и да каже, моля ви се сега, не правете така. Не, той е взел камшик. Почнал е разтурила е масите, пръснал е добитъка, съборил е масите на среброминителите. В него е имало огън за това как трябва да изглежда Божия дом. После отива при хората, които продавали гълби и им казвам: Махнете се от тук! Не може да се държим така. Превърнали сте дома на моя баща в пазар! И, и, и си представим, как учениците стоят отстрани страни с и си казват, Леле, Мале, нали? това е момента, в който трябва да, да се пазим от него, но тогава си спомнят едно пророчество от книгата на пророк Исаия и, и, това пророчество се казва «Ревността или огъня за твоя дом ще ме изяде». И те са видяли точно този огнен, огнен дух в Христос. И, и приятели, независимо от колко години сме църква, ние никога не трябва да губим нашия огнен дух за Господа, като негова църква. Както Давид казва, зарадвах се, когато ми казаха да отидем в дома на Господа, а, така трябва да сме и ние. И аз тази вечер не съм тук, защото нямам какво да правя. Не! Това събиране е приоритет в живота ми. Да се събра с Божите деца, да се събра с църквата. Това е приоритет в живота ми. И ще каже ли някоя мин, въпреки че не ви чуваме, не ви виждам точно сега. Събирането с Божиите деца е важно за нас. Да бъдем църквата на Христос е важно за нас. И когато Библията говори за огнено, за ревност, също друга дума, която се използва е преведена на български, Исус, на български език. Думата, която Библията използва, я използва за най-вече четири неща, за които искам да говоря през останалото време днес. За които е много лесно да станем хладки. И първото е особено значим пример, защото Библията говори за огнена молитва. Огнена молитва. Сега, когато кажем молитва, повечето хора свързват молитвата с тишина, И да наведем главите си надолу, гласа ни пада ниско, коленичим и в което всъщност самото коленичене няма нищо лошо, но нали общо взето ставаме тихи, ставаме пасивни, но Библията не описва молитвата така. Всъщност в книгата Диания на Апостолите, която е а, книгата, която описва създаването и живота на първата църква, пише, че са издигнали гласа си заедно. Издигнали са гласа си заедно, т.е. те се извикали. Мястото, където са се молили, се е разтърсило. Било е вълнуващо. Приличало е повече, повече на атмосфера на един спортен стадион. И всъщност така изглежда молитвата в Библията, а не някаква преспивна песен или нещо скучно, или нещо апатично. И Исус казва в Матей 21 глава, че църквата е предназначена да бъде дом на молитва. До Библията казва, че огнената, усърдната молитва на праведния е мощна и ефективна. Това е записано в Яков 5 глава, че усърдната молитва на праведните е мощна и ефективна, което означава, че ако молитвата не е усърдна, че ако молитвата не е огнена, може да не е много ефективна. Дори може и да не работи. Затова ви насърчавам, когато се молите, въвлечете се с всичко, което имате вътре във вас. И, и вие знаете, ако сте част от нашите сутрешни молитви, вие знаете и ще видите, че ние се молим. Ние не се молим с фито, ние се молим с огън, ние се молим с дързост, ние се молим с смелост. И дори когато сме заедно като църква на живо и се молим, там не цари някаква гробна тишина, а е шумно, там е вълнуващо. Чуваш много гласове на хората в залата, как издигат молитвите си към Господа, изповядваме, че ние сме зависими от Него. И, и приятели, това променя всичко. И затова ви насърчавам да се въвличате в молитвите ни всяка сутрин. Имате само още 6 дни, в които да го направите преди да приключим с 21 дни на пост и молитва. Но какво, какво може да направиш, ако огънът ти за молитвата е огаснал? Ето какво може да направиш. Направи молитвата първото си действие, а не последното. С други думи, първо се моли. А не да опиташ всичко друго и накрая, като няма какво друго да направиш, да си кажеш, еми, явно нищо друго не е проработи, остава да се помолим, давай да се помолим. Не! Направи молитвата първото си действие. Когато попаднеш в някаква трудност, просто спри и кажи, преди да направиш всичко друго, кажи, хайде преди да направим каквото и да е, да се помолим. Нека да се помолим, нека да потърсим лицето на Бог, нека потърсим помощта на Бог. Преди да опитваме каквото и да е друго, каквито и да е човешки методи, защо не го предадем на Бог и да му се доверим за решението? И ето второто нещо, за което ще говорим днес. Навсякъде в Библията може да видиш, че се говори за огън, захваление и поклонение. Огън, захваление и поклонение. Това е нещо, което ни отличава, приятели. Това е и една от причините, поради която аз все още водя хваление в нашата църква, защото защото искам да покажа на хората какво означава хваление и поклонение. И, и да ви призная понякога е доста трудно, защото повечето хора идващи в църквата те са свикнали, че църквата е, е тихо място, където няма никакви емоции, нали, някакво консервативно място. Сякаш е неправилно ако покажеш дори малко вълнение. Но не това казва Библията. Всъщност. А, книгата Псалми, а, това е най-голямата книга в Библията. И знаете ли какво има в нея? Песни. И тези песни не са тихи песни. На толкова места се казва в псалмите: ръкопляскайте всички народи. Извикайте към Бог с силен глас. И аз искам да ви кажа, че отказвам нашето хваление да стане консервативно, да стане тихо, защото това няма да е от наша полза. Всъщност, винаги когато ние отказваме да хвалим Бог емоционално, това е защото имаме някакъв срам, нали? Ня... Нашето его не може да се пречупи. И всъщност, ако ние позволим нашето хваление да стане тихо, пасивно и консервативно, ние само подхраваме нашата гордост, ние подхраваме нашото его, а хвалението не е за нас, приятели. Хвалението не е за нас, то е за Бог. Ние не сме центъра. Бог е причината и центъра на всичко, което правим. И Бог казва, ако ще ме обичате, нали, в Марк 12 глава се цитира първата заповед, обичайте Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с целия си разум, с цялата си сила. Чувате ли това? С цялото си сърце, душа, си, всичко, което е в нас, с всичко, което си. Обичай Господа. И, и ние сме църква вече 27 години и аз не искам да се превръщаме в някаква свита църква, изпълнена с капризни хора, които само да си търсят за какво да капризничат. Нали? Ов оф, оф, тая песен не ми харесва, ов тая музика, той е шум. Приятели, хвалението и поклонението не е предназначено за нас, а за прослава на Бог. Ние се покланяме на Бог, защото Той е достоен за нашата хвала. Той е достоен за нашето поклонение. И даже днес искам да ви предизвикам, някои от вас когато хвалите Господа сте с, нали, с заключени ръце и само леко така си тактувате с кръка, но това движение с кръка трябва да го пуснете да отиде малко по-нагоре от просто кръка ви. И в някоя хубава слънчева неделя трябва да пуснете тези ръце и да им позволите да хвалят Господа, да ръкопляскат на Господа, да се издигат пред Господа. И, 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 да давате такава хвала, каквато Бог иска да му отдаваме. Нали? Да отдавате на Господа такава каква хвала, каквато отдавате, когато гледате от любимия си отбор, когато слушате изпълнение на някакъв невероятен изпълнител, който много обичате и му ръкопляскате, когато получите обаждането, когато сте чакали и празнувате и се радвате, да отдадете хвала на Господа, когато отдавате и се радвате, когато ви подарят мечтания подарък, когато ви дадат повишението, което сте искали на работата. Бог иска да сме огнени за Него и ако сме огнени за нещо на този свят, на първо място трябва да сме огнени за Бог. Амин. В, в Псалом 103, къде беше той? Да, ето Псалом 103, първи стих се казва, благославяй душе мое Господа. И всичко, което е вътре в мен, нека хвали святото му име. Амин! Бог иска да се върнем при неговото сърце, приятели. Да живеем както той иска от нас, по начина по който Библията описва християнския живот. Ние искаме да бъдем църквата, обрисувана в Библията, а не някаква човешка идея. И, и цар Давид, който е написал повече от псалмите, той е бил невероятен огнен поклонник на Бог. Имал е специ, специално благоволение от Бог в живота си и за него Бог казва, единствено за него Бог казва, това е човек по моето сърце. Единствено за него Бог казва, че завета ми е, с теб ще е завинаги. Че Ерусалю, Ерусалим завинаги ще се нави, нарича града на Давид. И до, до ден днешен е, градът Ерусалим се нарича и града на Давид. Давид е направил някои от най-големите и фаталните грешки в живота си, обаче той е бил огнен за Бог. Обичал е да бъде в присъствието на Бог. И в един момент от историята на Израил, ковчега на завета, който е носил присъствието на Бог, е бил откраднат от вражеска армия и когато се е върнал в Израил в даден момент, Давид е решил да го върне обратно в Божия храм. И ковчега е бил на около 12, около 12 км от Иерусалим и Давид е бил толкова щастлив, че когато са връщали ковчега на завета и са вървяли към Иерусалим, където е бил Божия храм, те са правили 6 стъпки и след това са казвали Спрете, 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 трябва да благодарим на Бог. И са принасяли жертва на Бог. И пише, че на всеки 6 стъпки в продължение на 12 км са принасяли жертви. Това са между 2 и 3 хиляди животни, принесени в жертва. Защо? Защото Давид е бил огнен хвалител. Обичал е да хвали Господа, обичал е да му се поклане. И тогава Давид след цялото това нещо се прибира и жена му Михала му казва Леле, колко много се изложи днес. И започнал да му се подиграва и му казва Браво на тебе, бе! Дали, с така ирония. Царя се изложи през всички, през всички. Как само танцува неконтролируемо. Ти се съблече пред всички хора. И не, че се е съблякал голно. Се е съблякал царската мантия, която е символизирала славата на един цар. Обаче, знаете ли кой казва Давид тогава? Той казва, аз не го направих това за тебе. Това беше за Бог, за Бог, който ме избра и аз съм толкова благодарен, че Бог ме е поставил в тази позиция. И да, ще празнувам пред Бог. И знаеш ли какво? Аз ще празнувам за Бог и даже още нищо не си видяла. Аз ще бъда дори още по-огнен за Бог. И уверявам ви, приятели, Бог иска да започнем 2021 година точно с това Отношение. Отношението, ако си мислите, че до сега сме били огнени, само чакайте да видите какво ще сме през 2021 година. Още нищо не сте видяли. Ние ще го хвалим с всичко в нас. Ние ще го прославяме с всичко в нас. Точно такава църква ще бъдем. Амин. И, и знам, че понякога хора могат да ни гледат отстрани, да си казват оле колко сте странни, нали, тая емоция ми идва вече в повече. Какво толкова се вълнувате? Изглеждате крайни по този начин, не изглеждате нормални. А, има едно летище в света, което е точно до една голяма магистрала. И а, на това летище кацат и излизат всякакви самолети. И военни, и пътнически, и големи, малки, огромни. Обаче, понеже звукът от самолетите бил много шумен, това плашало и така неочаквано някои от шофьорите и ставали много катастрофи на тази магистрала. Тогава решили да сложат предупредителен билборд, че е шумно, за да може шофьорите да бъдат подготвени за това. Обаче решили надписа да бъде малко по-патриотичен. И знаете ли какво е написали на този билборд, за да подготвят шофьорите за шума, който ги очаква? Написали, извинете ни за шума, това е звука на свободата. Извинете ни за шума, това е звука на свободата. И точно това усещам в сърцето си спрямо хора, на които изглеждаме странни, когато се вълнуваме поради Бог. И това е, извинете ме за шума, това е звука на свободата. Това е звука на свободата, защото ти не познаваш какъв беше живота ми. Аз бях объркан, аз бях поробен, аз бях грешен, живота ми отиваше към ада, живота ми се разпадаше, но Бог ме спаси, Бог ме промени, Бог ме изцели, Той промени живота ми. Така че, извини ме за шума, това е звука на човек, който е бил освободен. И се чудя дали някой, който ме гледа в момента, който е преживял Бог и е бил освободен казва, съжалявам за шума, обаче аз не мога да се сдържа. Аз трябва да го прославя и се чудя дали има някой, който иска да прослави Христос тази вечер и, и ми липсва, че не сте тук да го прославим заедно, но там, където си прослави Христос за това, което е направил в живота си, в живота ти. Така че, как да държим хвалението си в правилна позиция? Как да сме сигурни, че нашият огън няма да изчезне? Ето как може да го направим. Отдавай на Бог това, което Той заслужава, а не това, което чувстваш. Отдавай на Бог това, което Той заслужава, а не това, което чувстваш. Е, е, да, ама на мен не ми харесва. Ама аз, аз не го чувствам да ми идва отвътре. Ама аз не съм много емоционален човек. Ама аз не съм много шумен човек. Хей, Бог не казва да го хвалим, ако усещаме вътрешно желание. Той казва: ръкопляскайте на Бог всички народи. Извикайте към Господа със силен глас. Което означава, че не съм аз този, който решавам как трябва да хваля Бог. Ние трябва да го хвалим както Той иска. Амин? Библията говори а, на трето място за а, много често и също да бъдем огнени за чистота. Бог много цени и почита тези, които са огнени за святост и чистота. И когато говорим за чистота, не говорим за съвършенство, защото никой не е съвършен. Говорим да обичаш чистотата, да се стремиш към нея. Библията казва да мразим това, което е зло и да се прилепим към това, което е добро. Това не означава, че не правим грешки, но ние като църква няма да следваме моралните модели на този свят. Защото, за съжаление, поколението, в което живеем, все повече се отдалечава от чистотата и се присмива на, на всеки, който се опитва да живее в чистота. И присмива се на библейските модели, на църквата, заради чистотата и морала, за които се говори. Обаче, ние няма да последваме тези тенденции. И, и нямам представа какъв ще бъде света след няколко години или десетилетия, защото го гледайки се как вървим надолу, наистина понякога се чуде как ще изглежда света след 5 години, в какъв свят ще израстват моите деца. Но какъвто и да е света, ние ще стоим верни на Господа. Ние няма да се превръщаме в гадни или в зли, изпълни с агресия хора и опитвайки се да кажем на света колко сме по-добри от тях. Не. Но независимо в какво се превръща света, ние ще останем обичащи хора, обаче ще бъдем непоклатими в нашата вяра. Ще бъдем огнени за всичко, което е чисто, за всичко, което е добро. Ние ще останем верни на Божието Слово, а не на това, което света казва. И Божието Слово, е вечно, то не се променя, то пребъдва завинаги. А това, което света казва, се променя. То се променя с времето, то се променя с модните течения, обаче Словото на Господа остава непоклатимо. И затова ние избираме да бъдем глас, а не ехо. Ние няма просто да следваме сляпо нашата култура, ние ще следваме Божиите пътища. И, и ето последното нещо, за което ще говорим днес и няма много време да задълбая в него, понеже времето ни напредна, но а, последното нещо, за което ще говорим и за което Библията казва, че трябва да бъдем огнени е да бъдем огнени за хора. Да бъдем огнени за света около нас. Приятели, ние никога не трябва да бъдем църква, просто за да има къде да ходим на църква. Ние трябва да следваме това, което вълнува Божието сърце. Бог не обича само нас, вярващите. Бог казва, че Бог толкова обикна света. Защото Бог толкова възлюби света. Бог не само го обикна, но толкова го обикна, че даде своя единствен син, за да умре за греховете на хората. Всяко нещо, за което гори Божието сърце, трябва да гори в нашето сърце. Ние трябва да сме готови да направим всичко, чуйте ме, трябва да сме готови да направим всичко, с изключение на грях, разбира се, за да докоснем възможно най-много хора в този свят. И всъщност ако търсим кое е лесно за нас, в интерес на истината нека ви кажа, лесно е да си бъдем църквата, която сме сега, комфортно е, удобно е, но църквата не съществува за това, което е лесно за мен или за нас. Ние не правим всичко това за себе си, ние продължаваме да правим каквото е нужно, искаме да се постараем да направим по-малко неща за нас и повече за другите хора, точно затова... По Рождество и Нова година решихме, че искаме да направим нещо за семействата на пожарникарите в Сливен и подарихме подаръци на техните деца. Точно затова подкрепяме мисионери в Африка, тяхната мисионерска дейност, защото това са мисионери, които отиват на трудно места, докосват живота на хора, които едва ли ние ще имаме възможност да, срещ, да срещнем през нашия живот. Точно затова правим тези излъчвания, точно затова излъчваме събиранията си на живо, защото достигаме хора по целия свят. Знаете ли, през 2020 година. Излъчванията на нашата църква са достигнали 350 000 гледания. Това са хора, които са докоснати, живот, който е променен на толкова хора. И защо го правим? Защото Бог толкова обикна света. И в Диания 20, 20 глава, 24 стих се казва: Но за мен не е важно дали ще живея или ще умра. Всичко, което искам, е да завърша делото и изпълня мисията, която получих от Господа. Да свидетелствам за благата вест, за Божията благодат. Приятели, това е причината, поради която живеем. Ето за това живеем. И помнете, че да живеем само за себе си не е истински живот. И чуйте ме много внимателно тази вечер. Чуй ме. Ако си обесърчен, ако си отекчен, ако си наранен, Възможно е да се се фокусира твърде много върху себе си. И може би казваш, "Да, но дали моите проблеми са истински?" "Знам, знам че са истински." Но тук не става въпрос за мен, защото колкото повече даваме и служим, и служим с живота си на другите, толкова повече ще откриваме нашия живот. Това е реалността. Колкото повече служиш и даваш на другите, толкова повече ще откриваш собствения си живот. Толкова повече живот ще имаш в живота си. Тогава какво да направим? В началото на всяка година знам, че всеки взима решение какво ще постигне в новата година. Но знам, че много от вас сте толкова вече обезсърчени от живота. Сигурно, сигурно сте имали цели за миналата година и не сте ги постигнали. Може би е останало нещо мъничко в сърцето ви като заряд, но то не е много. А в други от вас може би огън е изцяло е изчезнал и го няма. И Бог не, не казва, еми нищо, няма проблем, че е изчезнал огъня, все още те обичам. Не, не, той не казва такова нещо. Всъщност, той казва нещо друго. В Откровение 2 глава, 4 и 5 стих, той казва, но едно имам против теб. Ти изостави любовта, която имаше началото. Едно имам против теб. Ти изостави първата си любов. С други думи, той ни казва, загубил си първата си любов. Не си там, където трябва да си. Обаче Той не ни, ни, ни го казва за да а, каже, ели, край, приключих с тебе, изритвам те, не искам да те видя. Не, не, не. Той отново ни дава възможност да се завърнем при Него. И Той ни казва как да го направим. В пети стих, за това спомни си къде беше преди да паднеш. Спомни си къде беше преди да паднеш. Тоест, спомни си за времето, когато обичаше молитвата повече. Спомни си за времето, когато обичаше честотата повече. Спомни си за времето, в което, в което обичаше да ме хвалиш повече. В което обичаше хората повече. Спомни си. Спомни си. И после ни се казва, покай се. Покай се. Това означава обърни се. И всъщност покай се е една от най-положителните думи в Библията. Приятели, не е ли прекрасно, че винаги Бог ни дава шанс, независимо колко сме се отдалечили, Той винаги ни дава шанс. Това е нашия Бог. Но после идва още едно предупреждение. Това, това е предупреждение, което да ни отрезви за истината. Защото Бог ни казва, ако пренебрегнеш това, ако пренебрегнеш шанса, който ти давам, ако не се покаеш, вижте какво се казва. В противен случай ще дойде пред теб и ще отнема светилника ти от мястото. Тоест, ако не се покаеш, ако не приемеш този шанс, няма да имаш вече и капчица огън в себе си. И, приятели, не ти пожелавам да стигаш до там. Може ли в този момент да затворим очите си там, където си? И ако гледаш днес и разбираш, че си оставил твоя огън да угасне, ще ти помоля да откликнеш на Божията покана днес. Ако гледаш в момента или на запис и никога не си решавал да станеш вярващ последовател на Христос, тази покана също е за теб. Или може би си бил с Христос, но си се отдалечил от Него. Ако искаш да започнеш годината си с нов огън в сърцето си, ако искаш да възстановиш отново огъня в сърцето си, ако искаш отново да посветиш живота си на Христос, сега е момента. И те преизвиквам насърчавам те, бъди смел. Бог те кани обратно при Него. Ела при Него, завърни се при Него. И за да го направиш, Моли се с тази молитва, в която ще те водя. И просто му кажи, Господи, днес ти се посвещавам. Имам нужда от Исус. Кажи му, запали нов огън в сърцето ми, за да бъда огнем за теб тази година. Исусе, искам истинско взаимоотношение с теб. Не искам просто традиции, искам да те познавам. Сега отдавам живота си на теб. Прости греховете ми и миналото ми. Прости ми всичко, което не ти е угодно, и приемам твоята прошка. Вярвам, че в този момент не правиш нов. Освещавам се на теб, вярвам, че ти умря за мен. Вярвам, че възкръсна и сега живееш в сърцето ми. Благодаря ти, че ме спаси. Изповядвам, че няма да остана същия, няма да се върна назад. Ще дам всичко от себе си Исус, за да те обичам да ти служа и да те познавам. Амин. Боже, благославям всеки един човек и те моля Твоя огън да гори в сърцата ни. Ние не искаме да бъдем хладни, но искаме да бъдем горещи за Тебе. Ние искаме да бъдем огнени за Тебе, Господи. Нека да бъдем огнени да познаваме Теб. Нека да бъдем огнени да се свързваме с Теб. Нека да бъдем огнени да бъдем чисти за Тебе, Господи. Нека да бъдем огнени да Те хвалим и да Ти се покланяме. И нека да бъдем огнени за света около нас, да те познае. Исусе, нека да бъдем огнена църква, изпълнена с живота на Господа. И тази година да бъде различна година. Тази година да бъде огнена година. Тази година да бъде година пълна с живот във всеки едно от нас. Вдъхни в нас живот точно сега, Исусе. В името на Исус Христос се молим. Амин. Бъдете благословени.